Депутатите на ГЕРБ Деница Сачева и Теменушка Петкова обясниха пред столични медии, че партията на Бойко Борисов твърдо държи да се спазва подписаното споразумение за ротация. То включва през март Мария Габриел да стане министър-председател и външен министър. Само преди дни агенция ПИК написа, че ППДБ не искат да сдават поста на външен министър на ГЕРБ и искат Николай Денков да стане такъв, а не министър на образованието. От месеци Бойко Борисов намекваше, че ГЕРБ иска да участва пълноправно в управлението, след като е лоялен партньор на ППДБ. Отначало умните и красивите се дърпаха, за да не стане ясно пред обществото, че са заедно с Борисов, против когото протестираха на площадите 2 години и се опитваха да го арестуват. Днес обаче целокупното българско общество вече е напълно наясно, че бившите врагове в момента са заедно и управляват прекрасно в сглобката. Заедно с евроатлантика Делян Пеевски. В този смисъл ГЕРБ все повече настоява техни хора да имат министерски постове и ясно да се каже, че ГЕРБ и Борисов са напълно изпрани и реабилитирани пред градската десница. Търкания между двете формации имаше в Министерството на спорта, здравеопазването и участие при протеста на земеделците миналата година. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов даде пресконференция в кулоарите на парламента, в която обяви, че има дебела червена линия между участниците в сглобката. Въпреки че в неделя е имало среща на най-високо ниво с участието на лидерите в некоалицията. ППДБ потвърдили, че искат Денков да е външен министър, но Борисов каза, че ГЕРБ няма да отстъпи и да направи повече компромиси. Аз какво да кажа на моите симпатизанти, членове, които са ни поставили на първо място. Хайде да погледнем резултатите. Ние до този момент направихме огромен компромис. От първа политическа сила си дадохме мандата, дадохме си премиера, дадохме само на ПП министри и завчера, като четох Alpha Research, се оказва, че тези две партии, ПП и ДБ, имат по около 30 депутата. Ние имаме 69, а цялата изпълнителна власт, да ви върна, как се назначиха областните управители. Към нас, към ГЕРБ има 9. Всички останали са техни, с по 3 техни зам областни управители. И сега дай да вземем и външно министерство. Изход тази ситуация, виждате ли? Отиваме ли на избори, ако те не отстъпят? Няма да отстъпят. Аз не виждам повече компромиси назад, които може ГЕРБ да направи. Борисов спомена, че ГЕРБ искат да купят нови машини за гласуване от САЩ, като по този начин в бъдещи избори ще се избегнат манипулациите с флашки, каквито правили ППДБ. Лидерът на ГЕРБ категорично отрече САЩ да му влияят за бъдещата ротация. Третата част от управляващата сглобка, ДПС, в лицето на бъдещия съпредседател Делян Пеевски, изцяло подкрепи ГЕРБ за това, че Мария Габриел трябва да е едновременно премиер и министър на външните работи. Аз смятам, че споразумението е абсолютно ясно, където пише, че академик Денков става образователен министър. Оттам нататък то е писмено това нещо. Господин Пеевски, ДПС винаги се е изявявал за балансьор в такива отношения. Как ще успеете да балансирате този спор сега за външен министър между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България? Аз смятам, че това дори не трябва да бъде тема, защото има един изключително успешен външен министър, което се вижда от целия свят в момента и виждате какви контакти на какво ниво се среща госпожа Габриел. Това дори не трябва да се поставя. Както господин Денков като академик смятам, че може да бъде прекрасен образователен министър, какъвто е бил. И това е записано. Това не е тема. Според мен заради нещо много малко може да се наруши баланса в нещо, което върви напред и се случва по най-хубавия начин. Пеевски коментира и създаването на така наречената комисия нотариуса. Въпреки че самият той бе споменаван за връзка с Мартин Божанов нотариуса, лидерът на ДПС обясни, че комисията се създава именно с такава цел – да се установи защо прокуратурата и органите с години не са се занимавали сериозно с престъпната дейност на публично разстреляния аферист.
За втори ден земеделски производители в страната излязоха на протест. Както обявиха представители от Националната асоциация на зърнопроизводителите, времето на протестните действия ще се увеличава с всеки изминал ден. В събота и неделя няма да бъдат затваряни пътища в интерес на гражданите, добавиха оттам. Фермери блокираха Дунав мост при Русе и разляха цистерна с мляко. Те организираха шествие с земеделски машини в района на граничния пункт. Друга група протестиращи земеделски производители затвориха трите подхода за магистрала Тракия край Ямбол. Затворени са участъците на трите най-важни пътни артерии в областта. Пътя Ямбол-Сливен след разклона за село Дражево, което блокира изхода към магистралата. Втората точка е до село Кабиле, а третата до село Веселиново, което включва и международния път към граничен пункт Лесово. Десетки земеделски производители и животновъди блокираха с земеделска техника под Балканския път в района на разклона за Казанлъшкото село Дунавци. Вчера протести имаше на над 80 места в цялата страна. Земеделските производители настояват да се преразгледа предложението за разпределение на помощите и бюджета, които биха възпрепятствали масови фалити в българското земеделие, както и за ясни гаранции за законодателни промени, които да гарантират устойчивост на сектора. Премиерът Николай Денков вече заяви, че имат готовност с основните точки в новия меморандум, който предлагат да подпишат с земеделските производители. Целта е ясна – максимално бързо отпушване на процеса, който ще позволи на правителството да подпомогне зърнопроизводителите, които са претърпели загуби през 2023 година, добави Денков. Той очаква да се срещне с представители на сектора и споразумението да стане факт с подписите и на двете страни. За втори ден земеделски производители в страната излязоха на протест. Както обявиха представители от Националната асоциация на зърнопроизводителите, времето на протестните действия ще се увеличава с всеки изминал ден. В събота и неделя няма да бъдат затваряни пътища в интерес на гражданите, добавиха оттам. Фермери блокираха Дунав мост при Русе и разляха цистерна с мляко. Те организираха шествие с земеделски машини в района на граничния пункт. Друга група протестиращи земеделски производители затвориха трите подхода за магистрала Тракия край Ямбол. Затворени са участъците на трите най-важни пътни артерии в областта. Пътя Ямбол-Сливен след разклона за село Дражево, което блокира изхода към магистралата. Втората точка е до село Кабиле, а третата до село Веселиново, което включва и международния път към граничен пункт Лесово. Десетки земеделски производители и животновъди блокираха с земеделска техника под Балканския път в района на разклона за Казанлъшкото село Дунавци. Вчера протести имаше на над 80 места в цялата страна. Земеделските производители настояват да се преразгледа предложението за разпределение на помощите и бюджета, които биха възпрепятствали масови фалити в българското земеделие, както и за ясни гаранции за законодателни промени, които да гарантират устойчивост на сектора. Премиерът Николай Денков вече заяви, че имат готовност с основните точки в новия меморандум, който предлагат да подпишат с земеделските производители. Целта е ясна – максимално бързо отпушване на процеса, който ще позволи на правителството да подпомогне зърнопроизводителите, които са претърпели загуби през 2023 година, добави Денков. Той очаква да се срещне с представители на сектора и споразумението да стане факт с подписите и на двете страни. Тежки машини блокираха втори ден възлови пътни артерии в Бургаска област. Точно в 10 часа зърнопроизводителите препречиха с тракторите си подстъпите за автомагистрала Тракия на разклоните за Карнобат, Айтос и Българово. Както се заканиха, днес блокажите останаха с 1 час повече. Времето ще се удължава с всеки изминал ден, докато правителството не отстъпи на исканията на фермерите. Успяхте ли вчера да провокирате интерес към вас? Обърнаха ли ми внимание? Виждаме, че отново сте тук. Ами аз мисля, че не обърнаха внимание. Това, че до вечера имаме покана за среща с премиера, земеделския министър, това означава, че са навидяли и искат да се срещнем, за да постигнем някакво решение по въпроса. До вечера имаме среща с тях, късния след обед. Ще отидем, ние сме цивилизовани хора, щом имаме покана, нормално е да отидем на срещата. Ще видим какво ни предлагат те. Нашата декларация е ясна какво искаме ние. Ще се оттеглим, ще уведомим съюзите, ще направим събрания по съюзите, ще гласуваме и ще решим как процедираме от тук нататък. Протестите продължават. Искам само да ви кажа, че протестите продължават.
докато не стигнем някакъв консенсус с управляващи. Протестите в цялата област протичат мирно. От тук на разклона за Българово бяха пропускани линейки, пожарни автомобили, беше пропуснат и лек автомобил с майка с болно дете. До напрежение не се стигна в нито един момент. Фермерите не са съгласни с пакета от мерки в размер на 150 милиона лева, които предложи правителството. От бранша не приемат и предложението земеделците да представят данъчните си декларации от НАП, за да се провери дали са били на загуба. Недоволството им е срещу зелената сделка и зелените мерки, които се налагат от Европейската комисия, защото според тях те са в ущърб на българското земеделие. Държавата ще изплати 1 милион 416 877 лева компенсации на семейства, чието деца са останали без места в детски градини в периода от 1 ноември до 31 декември 2023 година. От тях малко над 1 413 хиляди са за 1603 деца в столичната община, а 3562 лева отиват за 4 деца в община Пловдив. Това прави по около 440 лева месечно за дете. Право на компенсация от държавата имат родителите на деца от 3 годишна възраст до постъпването им в първи клас, които не са приети в държавни или общински детски градини и училища, в които са кандидатствали. За тях общината по местоживеене не е предложила друго равностойно място в общинска детска градина или училище. Помощите вече няколко години са сериозен разход в държавата, който вместо да се насочи към изграждането на нови детски ясли и градини, се разпределя за семействата на неприетите деца. Помощта обаче е крайно недостатъчна за тези семейства, защото в повечето случаи родителите искат да работят и да получават заплата вместо тази сума. Потребителските нагласи продължават да се подобряват в началото на 2024 година, показват резултати от последното проучване на Националния статистически институт. По отношение на финансовото състояние на домакинствата през последните 12 месеца и на прогнозите им за следващите 12 месеца се наблюдава лек позитивизъм. Потребителите продължават да смятат, че през изминалата година има повишаване на цените, но с по-слабо темпо спрямо предишното проучване на НСИ от преди 3 месеца. По-слабо изразени са и инфлационните очаквания за следващите 12 месеца. Относно безработицата в страната, до края на годината прогнозите се изместват към запазване или незначително намаление. В началото на 2024 година се отбелязва подобрение на общата оценка за спестовността при настоящата икономическа ситуация в страната, като се наблюдава и известна позитивна промяна в очакванията на потребителите за следващите 12 месеца. Последното проучване на Националния статистически институт отчита и подобрение в нагласите на потребителите за извършване на разходи за покупки на предмети за дълготрайна употреба, в това число покупката на автомобил или жилище, както и за строеж на такова. Много от анкетираните споделят и намеренията си за подобрения в дома през следващите 12 месеца.